За нас, артистите от Софийската опера и балет, е голямо удоволствие, че вие ни подкрепяте, наша прекрасна публика, и имате нужда от нас, както и ние имаме нужда от вас. Настанаха едни времена, които са сложни за всички ни, но любовта към изкуството, нуждата от този светъл лъч ни кара да сме заедно, и това ни прави много, много щастливи. Това, което предстои в афиша, е много интересно. Имаме и класически заглавия, имаме и нови премиери. Аз лично мога да ви поканя на един страхотен спектакъл на Електра, който направихме премиера в края на миналата година. А сега, на 12 и 14 март, както също и ще участвам в Норма на 27 март. Надявам се да се виждаме все по-често, по-щастливи, по-спокойни, и надявам се бъдещето да е светло.